си бил на магическата. Белка ближа. Пандук седела, изведнъж стана обой. Тя задебила, отишла, задебнала. Ай, ти каза така. И отишла да фане. Да, хора, да се откудите. Бебетата се сбили, стана обой. Стана пандук. Съди той се намесила. А той, имаш нещо там, дай да те оправя. Чакайте, че сън има. Сън. Дай, че имаш пред тя, бе! Гдо такова. И той задебно. И отишъл. Разбира се, и той изскочи от там. Задебнал. Видял. Стана бой на бойната поле. Епизод 3, сезон 2. Разсъбил един мокър ден и стръкти се образували. Да отида и да видя какво правят бебетата през нощовното време на деня. Родели типчики да стана бой. Какво? Стана още един бой. Съди избягала там. Пандълка се измъкнала и отишла оттам. Едва се измъкнала от брат си. Савър бил там и винаги гледал да се заяжда с брат си. А пък Хъди! О, Хъди! Хъди. Нека не избяга това. Много е хитро. И гледала всичко да бъде перфектно. Си гонял джанките и си играл. И пак побягнал и отишъл, видал през метлата, заобиколил локвичката, смислил, че това е един обикновен, хубав, слънчев, но бил мрачен ден за живот. А оттам какво се случва? Стана бой, Савър и Пандълка. Тай ми каза. Хората й. Ще ме пада за варайта, така прави с него. Показала й. Ево съжалявам. Видяхме! Пак тай ми каза. Само професори покрай мен. Пандълка избяга. Само остана там, това не за тайника. Вече се пак тайника. Избягаме хора, за да фанем Савър. Ви трябват няколко ето такива, за да го фанете. Просто ще ви... Рут 2! Съди отишъл да пия водичка. И с нами да само да чувате Пандълка отишъл там, Савър се скрил. скрил. И с нами от тебе да будеш яден. И Хъди се скрил. И правя тия мачки. Кажи ми, какво ще ги правя? Моля те да говори сам. Ма какво ще ги правя? Значи другата година станат още повече. Снимам, бе! Ужас, мамка му. Аз съм снимала. Няма че.